Здравейте, аз съм Благовест Николов и продължавам с видеотестът на предоставеният ми Philips модел 43 POS6412. След като миналия път ви запознах с качествата на картината и споделих моите впечатления от нея, днес искам да ви запозная с смарт функциите на телевизорът и неговата операционна система Android, която тук е последно поколение, но за това след малко. Началото искам да кажа, че още с първото пускане на телевизорът ми излезе автоматично предложение за апдейт на софтуера до последната версия. След като съгласих, всичко беше направено в стъпки и отне не повече от 5 минути, така че беше наистина лесно. Телевизорът го свързах чрез бежична връзка към домашната ми интернет мрежа. Нейната скорост е по-скоро със средни стоености, но въпреки това е достатъчно, за да се теглят приложенията и да се зареждат страниците в интернет бързо. Затова спомага и факта, че телевизорът работи с 4-ядрен процесор, който заедно с последната версия на Android, както казахме, прави нещата приятни и лесни за употреба. След като влезете в менюто със смарт функции, виждате, че всичко е подредено, доста интуитивно е и е лесно за боравене дори от хора, които не са на ти с последните технологии. Имате вградени доста приложения, които ще ви бъдат полезни, игри, също така и канали за стримове като YouTube или като Netflix, за който дори имате вграден бутон на дистанционното управление. Трябва да се регистрирате в Google със своя акаунт и може да изтегляте и допълнителни апликации от Google магазинът, каквито вие си пожелаете. Имате 16 гигабайта вградена памет, която може да бъде разширена чрез USB. В интернет се влиза лесно, за което спомага фактът, че от няколко години Philips използват втората страна на дистанционното си за пълноценна QWERTY клавиатура, която спомага доста за въвеждането на думи, когато търсите нещо. Искам да отбележа огромното развитие на Android спрямо предишното поколение. Използвал съм телевизор отново от марката Philips, който обаче работеше с предната система на Android. Там имаше доста забивания и се налагаше телевизора да бъде рестартиран, което не беше много приятно. С този до момента не съм имал абсолютно никакви проблеми. Имате и свързано с други устройства, което е доста лесно и приятно за употреба. Когато пускате някакво клипче, само устройството трябва да са в една мрежа. Пускате клипчето и автоматично ви излиза предложение да прехвърлите картината към телевизорът, което оттам нататък устройствата сами се оправят. В двете ми видео ревюта до тук се надявам да съм ви бил полезен за екстрите, които говорех. Аз ще продължа да ги изучавам и ще направя още видео ревюта, когато съм готов. Така че до нови срещи!